Вукуварним място бе. Център бе. Криша так ладно и не видят. Елате имам място. Йо бе, имам место. Елате бе. Тук ще се ские слънцето бе. Здравейте. Здрасти. А? До кога? Кое? А, нямате. Не е в отбора вече. Той не е в отбора вече. Не. Бако, не, здравей! Здравейте! Айде, Академилио, идвай!
Здравейте! Аз се почерпих, благодаря ти. Фак. Не, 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 стига, че е много сладко. Много такова. Thank you.
Yeah.
Къде си към полката? Драго не ми и във Агро. Виж колко ще си ето на... Така ли стана? Е, лоша работа. Двама сини са тук. Чакай. Топка да купим. Два група го не бъдам. Аз съм забелязал. Като струпа там да видиш. Е, така съм. Как ты пришел, как ты стал Марик?
Здрасте. Bravo!
Да? Это там. Там, там. Контузена, сериозна контузия има, бе. Да. Най-вероятно. Знаеш го, бако не ни. Стига, стига, айде са. Стига. Аз един път по надюжите в страна матраж му имам бам. А. Давай, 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 давай
Tekkeni sen ki! Bastın ki! Има нещо, ама не знам точно кога. Еми не знам. Четыре на голову бегал.
Thank you.
Васил в групата ли? Васил в групата ли? Да. Ще го пуснам. Не знам. Абе ти загрява. А, не. Не. Не е той, не. Браво, Миро! Хайде се, контри! Назад! Всичко в тег, бе, брат. Какво става, бе? Мъка.
Може би то най-добрия за Германия загуби дома от Унгария, не сме влязли в портаж. Каква е то там? Да, у нас се са в подъем така. Губил портехния, това е тенянски. Да, и те първат да бъде. Молако. Един гол крак, Гири, един гол. Македония как е стоила? Македония в Грузия. Ние ако да не спадаме, ще трябва да бием Македония там, да не спадаме билите го най-последно. Да. Вече, прием учета с още ли бил, я трябва ти кажа, че така хареса, имаше моменти. Не, хареса песня, то не е критерия, песня. Не е критерия, сега, че ние са слаби. Ние трябва да се от сериозни противни да видиш какъв е потенциал. Тие са още зинти, братан. Тие са сервитьори, тие са бандори. Там, че ние не играем нищо. Един пенсионер, че ти трябва. Вие сте такива там. Вие, нали, държате. Това е там, лапки, това са води 40 км. Английска колония беше. Английска ми как? Тие разчитат сега тия, които прехвърлят там, които минават през пролог път, как се води това. Пролог, не пролог, какво се води. Къде минават корабите от такси? Не,
Знаеш защо? Защото чимовете гимнастика от Гърция е много скъпа работа. Много скъпа. В това питах ги тия момчета къде правия пред... къде правия там, там го правия Шиво. И поинтересува, викаме, вика това от Гърция, вика фирма специална, която се занимава само за тия работа. Това вика е много скъпо нещо. Много скъпо. Сеенето ми е такова. Много скъпо. Чакаме гол, бе! Аре, бе! Зелените става въпрос. Аре, бе, Каптиев! Абе, няма никаква тяга в този Каптиев. Но той 40 години, какво искаме и ние от него? Той не е лошо, но той ми си изхъпен път. Отде, кога имаше едно положение, кога напред на там, ако едно ще не си, не ще стига. Да, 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 да,
О, в кап има, я като палка. Трудно. Автомобилен спорт, така за царците, марците, не знам, тениси, различни полина. А там са поред 5-6 такива. А то върви сега, на вчера в Ива, за Ива, Мета Ива, Ива това от това спорто министерство. Беше много... Не, е тенис турнир. Оби на една седмица град на спорта са вълзи. Волейбол имаме жени. Хандбал имаме два жени. Жени от Каменичата. Бе, спортният туризатор, ние признам да дават пари, бе. Айде, Гоше, айде, чак, ти си! Напи на тезата, бе, в тебе! Ех, това е едно докосване и не държа да е докосване. Айде, Катир! Айде! Шумецко ли бе? Пия бомбички и има награди и зим. Да. Бомбички. От бомбички без пари ги взимам. Има под капачката, ако има кутийка, е взимаш. Да.
Но това е много хлопно. Уф, не така бе. Не го дърпи, бе! Ай, сте, ай, този вече е бал вече. Бил е, бах ти човек. Включи на втора и как беше зад него и пред него. Давайте малко сайки. Ай,
Кой, съдята ли? Съдята ли, Иван? Не, не от Ловеч. От Пловдив това момче. От Пловдив е. Даже не е от Пловдив. Ники, откъде беше, бе? Засада! Бяга там, съдята,
Kada je koka ove? Koka ne sam danski. Ех, нещо не е хорошо работа. Аре, Ванка, направи, бе! Аре, бе, Ванка, бе! Малко да е, да има души гнев. Малко
ще се получи. Ето то по време. Браво, браво, браво! Вратар! Браво, Стенли! Thank you.
Što zabivaš tam, be, Niki, be? Kako izvodi ta, be? Ja se ne mogu poveru. Ne mogu poveru, če izvodi ta. Da, jedna dva lata po žel. Христианчо, бе. Христианчо Димитров. Христианчо Димитров.
Ništa, Vladi! Ne, čisto! A, kak tako, be? Tam ne mogu da izvališ. Zašto vadim vanka tebe? Ali to čovjek se ga samo to je bila kara gola. Zašto go vadim? Pa kak se? Ko si zastale se god pred tu kada? Ajde Kristijane! Pa moja si prstaš kakva glupova zmena. Izborio sam. Izborio sam. Да, 85-та минута го вкара гол. Та не бие. Та не бие. Глупо да сме ли прави? Нека ми бележи гол. Гол ми бележи. Това е карал, да. Thank you.
толкова критики постоянно. 37 минути. Има техника. Много слабичко е това. Или отбора има също нас. Или отбора има също нас. Да бе, да бе, Кюстендил си силен отбор, бе, няма какво говоря. Аре, Пеца! Ей, та беше хубава между другото. Иска да намери върво, ма не става. Та беше хубава. Гледа някой случайно. Картон, картон! Много късно, много късно! Късно дойде! Ай, вино!
чекат един гол тогава. Петко! Ара Крем! Аре Иво! Червен картон даваха, разбрахте ли? Червен картон. На кой? На гостите. Даде ли на някой? Да, червен. Ема накрая. Накрая, да. Накрая, накрая. Те останаха, еми то, пара голото време изтече, бе. Не. Има още две минути. Две минути са по моя, но... Едно продължение. 3 минути му е... Продължението 5 минути. Минавай! Айде! Айде, Кърбак! Айде, Гошка! Айде, Гошка! Ей, Трябваща ли? Не, но там то си. То не е време. Аре, Митко. Двама души седат, не може да ги прехвърли. Не съм го видял, но да тези нещо. Матиса там си спадло. Ти не имаш никакъв удар, да ръкати. Дай кой чов си лосман, никакъв удар. Все едно човек не дам. Език му заръсти. Три минути. Три. Дигнали? Да. Тя три секунди са шия. Да. Три минути дигна. Абе, Ники! Абе, колко паса греши постана? Извади оня ваката, къде и тормозеше отзад. Браво! Айде! Айде! Играй за Тушпа! Браво! Браво, Крем! Това беше единствения, то бъде удар. Беше другия гълба, беше той му скъси. Ще изпуснем гола! Ето видим гола, бе, Гога. Гледам, бе, гледам, бе.
Ajde mo, drži! Ara krev, svi voše! Let's go. Let it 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 go